Нали са умрели в някаква търба с умрели пилета? Тя не вижда, тя си имахме по ферма с такива умъртвени, дето им ги скубаме от рележите. Как така ще жива при умрелите? Оцелял е. Чакай малко е досаден. Мен подариха за 10-ти рожден ден, подариха за пиленци. Приятелките, едното умря да остане на такова кафе. У нас написано такова подавахме да ни познаете по село, като казаха, че бъхмъкнал прикол, според мен да бъхмъкнал тенджерата. Защото спеки имаха по тези хората. Не отиваш. Сашко. А по-късно това банката опът.